Здравейте хора, аз съм Мазлев и днес ще ви кажа моята сутрешна рутина. И да започвам. Първоначално обичам много да седя в леглото и да се излежавам половин един час. Обичам да стана в 8 до 9 часа и после ставам и отивам към банята. После вършам най-обикновени момчешки неща, които няма да показвам как се вършат. След това аз си взимам чертите зъби и ще си мия зъбите. Мия с блендерет и това. После идва ред с оправянето на моето легло. Не се смейте на чаршафите ми. После идва ред на моето обличане. И ето ме целия вечер променен. Моята закуска днес не е както повечето хора да закусват с филийка до тела да съберат така хиляди лайкове. Това е обикновена филия, която аз ще направя на тост. После обичам да си наливам чаша с студено безалкохолно. Няма да показвам какво е безалкохолно пия, защото някой може да ме обвини в рекламна продукция. Тостърът се е взел да работи. Факт, църка. И закуската ми е готова като цяло. Обикновено след това аз обичам да играя с моят домашен любимец, на име Моцар, но той в момента е на гости в баба ми. И аз в момента скучая, съм, нашите ни няма и като цяло е пон.